ЦСКА изигра, може би, най-добрия си матч през това първенство. Защо твърдя точно това? Някой ще каже, не, през есента имаше и други матчове. Не е само плод на най-така пресен спомен, защото може би някои други матчове през есента са вече назад във времето. Просто за пръв път ЦСКА изигра матч, победен матч, в който от първата до последната минута имаше категорично надмощие, подчини своя съперник, не позволи по никакъв начин в нито един момент да се допусне възможността Ботев да надигне глава, Ботев да опита нещо да направи. Не, това не се получи. Давам даже интересен пример по същото време на гърба на матча на ЦСКА с известна разлика във времето вървеше изтегления матч в премиершип между Евертън и Манчестър Юнайтед. Нямах възможност да го гледам освен началото преди да почне ЦСКА, но после така прегледах резюмето от матча, завършил 2-2, в който до 70-та минута резултатът е бил 2-0 за Евертън, а Манчестър Юнайтед не е направил абсолютно нищо. Бил е пълна нула. В крайна сметка обаче червените дяволи се вдигат, вкарват 2 гола и успяват да измъкнат една точка като гости на Евертън на Гудисън. Защо давам този пример? Защото често се случва играеш добър матч, правиш нещо, но пък той не е победен. Както в случай е било в полза на Евертън в по-голямата част от двоба в Англия. В други случаи пък отбелязваме, че да, имало е периоди на добра игра. От първа до 30-та минута или първото, второто полувреме вчера слушах бутонките на Томислав и вечерта с колегите в предстадиона коментирахме мача на Левски, където въпреки победата се отчете категорично и много ярко, че първото полувреме Левски е бил чудесен, с много възможности за гол и така нататък, но второто полувреме с доста слаба игра, доста забележки, доста резерви и притеснения, ако щете, от представянето на Левски. Но ето днес ЦСКА срещу Ботев на Колежа абсолютно няма как да разделиме първо, второ полувреме, първа, втора, трета третина, начални минути, финален натиск и такова. Просто през целия матч от началото до края ЦСКА бе абсолютен господар на терена. Клише е да кажа, че 3-0 е най-малкото, с което Ботев се отърва. Така че от тази гледна точка, именно поради факта, че говорим за една цялост на победен и на добре, на отлично дори изигран двубой, срещу Ботев като гост може да се използва термина отлично, без да звучи пресилено. За това считам, че днес ЦСКА изигра най-добрия матч от началото на първенството. Идва и такъв момент. В крайна сметка, както имаш най-слаб матч, както имаш безлични матчове, така идва и момента, в който изиграваш най-добрия си матч. Той рано или късно идва. Всеки един отбор, ако щете и последния в класирането, със сигурност във всяко едно първенство може да му се отличи най-добрия матч или най-слабия и така нататък. Така че до този момент на шампионата за ЦСКА това категорично е най-добрия матч. И той идва в много любопитен момент. Идва като старт на една серия. Идват матурите за ЦСКА, може така да се каже, за ЦСКА и за Томаш, предвид програмата на следващите кръгове и двубоите за купата. Казвам двубой, защото искрено се надявам, че двубоите за купата те първа предстоят, че ЦСКА ще преодолее в сряда Арда и ще има те първа още двубой за купата на България. След малко за това, което предстои, но едно е сигурно, с играта си днес ЦСКА хвърли ръкавицата към своя вечен съперник Левски, който така привържениците на ЦСКА виждаме, нали, че Левски лети. Какъв полет се осъществява в момента и по-страничните наблюдатели като нас остават с усещането, че Левски доста сериозно лети. Доста
възходящо се развива от началото на тази година, но с днешното си представяне категорично ЦСКА хвърли ръкавицата, предизвика доста сериозно от ЦСКА в навечерието на вечното дерби. Другия уикенд е то. Да, преди това има мачове за купата, но ако се съсредоточи в първенството, предстои матч между ЦСКА и Левски. С днешната си игра червените вече по съвсем и коренно друг начин ще влязат в този двубой. Сега обаче към двубоя на колежа. Защо ЦСКА не даде по никакъв начин да се получи някакво колебание или съмнение, че ще бъде взет този двубой? Защото и през първото и през второто по време се случиха ранни голове. Попадението на Тибо Вион в началото на матча. След това чудесно първо по време с още няколко възможности, пропуски на Питас, на Кареасо. Доста сериозен пропуск, възможности за гол, но категорично надмощие в играта над домакините. Започва второто полувреме, където се очаква едва ли не Ботев да се хвърли, рязко да се хвърли, да опита да се върне в матча. Вместо това, 1-2 минути по-късно ЦСКА вкарва втори гол. Идва малко по-късно и третия, с който канарчетата се пречупват реално им. Така и не намериха начин да противодействат. Нямаше никакви минутки дори на полусезаем натиск към вратата на ЦСКА. Сега не, че Ботев не е правил атаки, да, имаше някоя друга атака, но там едни далечни шутове, 2-3 центрирания в наказателното поле и нищо повече от това. Гледам в момента без звук колегите от Диема взимат интервю от Тибо Вион, явно той е определен за играч на матча. Капитан на ЦСКА в днешния матч. Виждам още веднъж и гола му. Класическо изпълнение, центриране от корнер и Тибо Вион, който със сигурност не е най-снажният в ЦСКА, се извиси и вкара гол в вратата на Ботев Пловдив. Класика в жанра, гол като от острова. Корнер там, за това, когато някой от отборите спечели го в удари, настава голяма врява на трибуните, голяма еуфория, защото често се вкарват подобни попадения. Тук на по-близката града скочи Вион, вкара гол и с представянето си днес безспорно оправда избора за капитанска лента в днешния двубой. Второто попадение бе дело на Кареасо. Кареасо имаше шанси през първата част, макар че да, някой ще каже пропуск, но според мен е великолепната атака, чудесното подаване на ЕТО, извеждането на Кареасо. Кареасо като халф, мисля, че добре стреля. Трябва да признаем тук и заслугите на вратаря, който успя да се справи с тази ситуация, но началото на втората част Кареасо все пак успя да вкара втория гол, който беше от огромно психологическо значение, от голяма важност този гол. Казах ви, той тотално обърка плановете, ако изобщо е имало планове за опит за обрат е имало най-вероятно съблекаването на Ботев Пловдив, но по никакъв начин Кареасо с попадението си не позволи те да се развият или най-малкото до такава степен ги обърка, че до края на матча вече Ботев така и не намери себе си. Хубаво бе, че Кареасо вкара този гол. Той се случи точно от към вратата под агитката на ЦСКА на стадиона в Пловдив, защото помните ситуацията след двубоя с Славия, когато Кареасо не пожела, въпреки че бе каран от Косьо Мирчев, не пожела да отиде при сектор Г, при така неформалната сбирка, която направи лидера на сектор Г в средата на терена. В Овче купел отнесе някой за мен е незаслужени упреци за това, че не е отишъл. Просто футболиста бе афектиран от представянето на отбора, от загубата, от лошата игра, лошия старт на годината.
Като цяло нормални са подобни емоции, не трябваше чак до такава степен, че дори стана вайрал едно видео на Боби Галчев, там дето вари някакъв боб и пита, бе, Карасо, ти можеш ли боб да вариш? Аз признавам, че в голяма степен не разбрах и смисъла на това видео, но както и де, хубаво е, че сега Карасо вкара този важен гол, защото няма нужда от каквато и де форма на напрежение между конкретен футболист и агитката. Хубаво е за доброто на ЦСКА като цяло, ако няма някакви епизодични конкретни случаи, а всички са под формата на един отбор. И третия гол на Линцет, да, там по-скоро куриозното вече преди шута на Линцет, който от втори опит успя да шутира и да вкара. Преди това Питъс стреляне успя. Няколко думи за Питъс, трети матч без гол. Личи си, че му е трудна адаптацията в България. Поне на този етап не би трябвало да е така. Предварителните очаквания бяха, че Питъс, кипърец, не би трябвало да има някакви сериозни проблеми с адаптацията. Не е, да кажеш, от някоя доста коренно различна като менталитет страна. Така че трети матч без гол в някаква степен леко, айде да кажем на този етап, леко притеснява. Ясно е, че рано или късно ще дойде дебютния гол на Йоанис Питъс, но хубавото за ЦСКА е, че на този етап има кой да го замества. В два мача 5 гола. Днес Карасов, Йон, Линцет, има кой да вкарва головете. Джейсън Локило и Мика Пинто в миналия матч с Арда. Голяма част от тези петимата така неочаквани голмайстори. Такива голмайстори, за които едва ли някой би заложил, че ще вкарат гол в дадения матч, но ето, че е хубаво, когато взетият за вкарвач Питъс все още не се отпушил, има кой да го замести. Голям палитра от неговите съотборници правят това. Изключително важни бяха тези голове в началото на първото, в началото на второто по време. Всъщност нещо подобно се получи в предишния матч, когато ЦСКА бе притиснат до стената с идеята за задължителна победа срещу Арда. Джейсън Локило тогава вкара също ранен гол, 8-9 минута, с което матча придоби друга форма и развитие. Така е. За днес виждам също, понеже телевизора продължава да работи, рета на интервюто на Томаш. Лека усмивка. Той я заслужи днес. Има право да се усмихне. Обикновено след такива мачове казваме, че победата ще даде възможност за спокойствие за работа в следващите няколко дни. Така беше може би след матча с Арда, но сега не е така предвид програмата, която е доста наситена. Само след 3-4 дни матч с Арда за купата, задължителен дерби с Левски. След това идва гостуване на Берое и домакинство на Черно море. Надявам се да не бъркам в програмата, но това предстои. Иначе за Томаш няколко думи ще кажа. Видимо тук от няколко пресконференции и тази сега ми се стори доста кратка. Не съм чул, после ще чуя какво е казал пред колегите от телевизията, но доста кратичък ми се стори. Видимо отчитаме промяна в поведението в изказа на Александър Томаш и ще кажа нещо. Мнозина обвиняваха Томаш, че някакси много приказвал, много така с силни думи и фрази използвал, много метафори вмъквал, много от някаква висота приказвал. Аз още когато започна престола си в ЦСКА, казах, че ми прави позитивно впечатление начина и изказа на Александър Томаш. Ясно е, че ако няма добри резултати, ясно е, че когато започваш годината с безобразно представяне и загуба срещу Славия, е нормално да се получат критики от сорта на айде повече работа и резултати, отколкото приказки. Но признавам, че мене ми харесваше и допадаше повече предишния Томаш.
защото за мене наставниците, треньорите, футболните треньори, спортните треньори като цяло, няма нищо лошо в това да са атрактивни, да говорят хубаво, да правят хубави метафори, да са нестандартни в изказа си, да правят заглавия. Няма абсолютно нищо лошо в това. Няма смисъл сега да ви изборявам набор от световни имена, които са хем успешни, хем приказват големи усти, на моменти, ако щете, и арогантни в позитивния смисъл на думата си, в изказа си. Няма абсолютно нищо лошо в това. Много повече предпочитам такъв тип треньори и няма нищо лошо в това. Томаш, че говорил нестандартно, много повече предпочитам, отколкото сиви и скучни пресконференции, интервюта, от които няма за какво да се фанеш и ти минават, влизат и в едното ухо, излизат през другото, нищо не хващаш. Така че искрено се надявам покрай добри резултати, които дай Боже да предстоят за ЦСК, Томаш да възвърне онзи си начин и поведение, иска се думата по време на своите изказвания. Не трябва човек да се променя само и само защото в даден период от време резултатите не покриват това, което говори и това, което може би желая да вижда като визия на своя отбор даден треньор. Толкова за Томаш. Няма време за спокойствие. Аз насочих и заглавието на този епизод към матч с Левски, но и до матч с Арда. Аз още миналата седмица казах, че според мен Арда ще изглежда по много по-различен начин в двубоя за купата и дори се прокраднаха такива леки съмнения дали в шампионатния двубой Арда не го играе малко умрялата лисица, така да подведе ЦСК. Сега след няколко дни армейците да излязат на стадион Васил Левски да си кажат: Арда ли бе? С лекота ги бихме, нали? Ги видяхме тук, не можаха да минат центъра, нямаха нито едно положение, което би било много пагубен подход, ако червените тръгнат с подобна нагласа в този четвъртфинал за купата. Защото, безспорно, пътя към Европа минава през купата. Така е. Много по-лесно е няколко мача. Ето виждате, ЦСК би миналия кръг, би и сега и то убедително като гост Ботев Пловдив. И въпреки това продължава да си цикли на 8-то място. Много трудно е. Бероев вчера би, много трудно е дори да се качиш на 7-та позиция. Да, вярно, от друга гледна точка пък разликата в момента между 8-та и 5-та позиция, която е реалистичната цел на ЦСК в момента, се стопи само до 4 точки. Тоест, ако ЦСК продължи с добри игри, най-вече трупа точки, със сигурност може да достигне това 5-то място, което дава възможност за бараж за Европа. Всичко друго над тази цел, поне на този етап, казвам, поне на този етап ми звучи нереалистично, въпреки много слабите матчове до момента през годината на Ботев Пловдив, на Черно море, макар че след малко почва двубоя на Черно море с Лудогорец, нямам идея как ще завърши, но ето как ЦСК е в ситуация, в която бие два кръга. Да, не са нещо, кой знае каква велика поредица, но не може да отлепиш от това пусто 8-о място. Трудно е. Значи много лесно се пада надолу, много хлъзгав е пътя надолу и много трудно. Имах през есента, не помня след кой матч, мисля, че на Лута 2-2 ли нещо, матч след който ЦСК не победи. Направих епизод, който заглавих, че ЦСК е като Сизиф. Бута, камъка нагоре, бута, побира, бута, тъмън, избута до някого изчина си казва: айде, още малко и хоп, изпусни камъка, айде надолу и почва се пак надолу. Буташ нагоре, така е. Така е в таблицата на шампионата. Катериш, трудно, после направиш един-два слаби матчи, айде надолу по парзалката. С съвсем друго самочувствие ще влезе според мен ЦСК в дербито срещу Левски, убеден съм. Показа, че има спортно-техническите възможности да играе успешно срещу Левски. Може би така ще се стекат обстоятелствата, че това ще бъде последен шампионатен матч за сезона
Много трудно ми е да си представя, че или Левски ще изпадне от пета позиция надолу, или ЦСКА ще влезе в горната четворка, за да играят допълнително още 2 пъти по време на плейофите. Така че последен шанс за червените да бият в този шампионат Левски. Разбира се, може двата отбора се срещнат за купата, ама айде да не се усложняваме с подобни сметки. И ЦСКА е длъжен да запише успех срещу своя вечен противник, защото ще бъде изключително неприятно да се направят в рамките на един сезон на 2 загуби. Ще бъде така горчиво. Горчиво още повече след днешното чудесно представяне, което, пак се връщам, дава оптимизъм за това да вярваме, че ЦСКА има спорттехническите възможности да победи този летящ Левски. Така отстрани погледнат, няма спирка. Синята лавина така се е засилила, пък да видим. Сега може пък да бъде спряна. Тук виж Тибо Вион, Караасо, Питас, тук виж се отпуши някой друг неочакван герой, както в тези два матча. ЦСКА извади такива неочаквани герои. Може Петко Панайотов, може Илян Илиев, не се знае. В футбола абсолютно всичко е възможно. И това се случва пред очите ни последните 2-3 кръга, 2-3 седмици. Виждате, ЦСКА тръгва изключително зле, заслужи си своите критики. Томаш е дал своите критики към играчите, имало е разговори. След това една победа по-скоро притиснати до стената, не чак толкова впечатляваща като игра и представяне, по-скоро рутинна победа, задължителна. И днес вече на другия полюс, 2 седмици по-късно, ЦСКА с прекрасна игра и заслужена победа над Ботев в Пловдив. Така че днес чудесно и отлично за червените и сигурен съм, всички фенове стискат палци след седмица на националния стадион Васил Левски да видят подобна игра и срещу Левски. Сигурен съм, че ако ЦСКА направи подобно представяне, то неизбежно и добрия резултат ще дойде. Чао от мен!